След празника Петдесетница, когато честваме основаването на Христовата църква, слизането на Светия Дух над апостолите, пламената проповед на Светия апостол Петър, обръщането на много хора към църквата и към Христовата вяра. След това честваме и празника на Светия Дух. Ние се оказваме в празник, който чества и прославя всички светии, онези, които от основаването на църквата, чрез слизането на Светия Дух, до ден днешен са просияли в Светата Църква. Ние чуваме думите на Христос, който казва: бъдете святи, както е свят и Моя Отец Небесен. Господ ни призовава към святост. Всеки един, който е повярвал, да свети със светлината на Христовото учение, с тази светлина, която всеки е призван да приложи и да превъплати в своя живот. Ние виждаме различна святост, когато четем житията на светиите. Виждаме, че някои са мъченици за вярата, такива, които са пострадали, които са отдали своя живот заради Христовата вяра. Виждаме такива, които са се трудили дълго време в учелничество, в монашески живот, придобивали са святост чрез аскетически подвизи на поста, на непрестанната молитва, на лишенията. Виждаме обаче и такива, които са живели в света и със своя благочестив живот, в своето семейство, също са достигали до святост. Разнолика е светостта. Ние не можем да кажем, че на Бога са угодни само тези, които са в монашески живот, или пък, че тези, които страдат като мъченици, нито пък за тези, които живеят в семейството. Всеки един човек, независимо къде е поставен, има възможност да живее в църквата и в църквата да придобива тази велика святост. Не са необходими кой знае какви подвизи. Това, което е нужно, човек да бъде верен на Христос, да изпълнява Неговата воля, да се стреми да придобива благодата на Светия Дух все повече и повече, да се стреми да бъде милосърден, да носи Христовата любов в себе си и да я разпространява на тези, които са около Него. Това, в крайна сметка, не е лесен подвиг. Но не се изисква човек да се затвори някъде, да бъде само с Бога и едва ли не тогава да достигне до святост. Всеки един е призван да живее в църквата и в църквата да намира чрез благодата на таинствата за себе си живот, който живот да го привежда от земята към небето, от временното към вечното. Затова всеки един християнин има за свой дълг духовно да се просвещава чрез четене житията на светиите, за да намира вдъхновяващи примери, за да вижда там как онези, които са искали да угодят на Бога, реално са го получавали чрез своя живот. Житията на светиите ни принасят в различни времена, но ние ще видим, че дори в първи, в трети, в пети, в 15, 19, 20 век благодата на Бога винаги е силна, тя винаги действа и винаги дава възможност на човек духовно да се извиси
и да придобие различни духовни степени на усъвършенстване. И това зависи единствено и само от волята на човека, от неговата отдаденост на Бога, от неговото желание да придобива по-голямо и силно общение с Бога. Светостта, за която ние говорим, за която проповядваме, за която напомняме, е не нещо отвлечено, не нещо откъснато от нашия живот, а светостта е в крайна сметка стремеж, към който християнинът е призван, святост, която носи светлина, носи благост и свидетелства за живителната сила, която има човек, живеейки в Христовата църква. Нека не само да бъдем свидетели, но нека да бъдем и участници в светостта, която се придобива в църквата. Амин. Поклоним се и